Лежиме, така и ми е страх. Вътре дома да станем да пикам. Така беше ме страх, сега така лежим и беше ме страх само да станем да пикам. Да одим на туалетната, беше ме страх да одим на туалетната да пикам. Така, Митко, сега ние разбираме, че ти си напълно изцелен. Да. Сега, може ли по-тихо? Какво може да съветваш хората, които са преминали от твоето или които са били в твоето положение и които са в твоето положение? Когато си бил ти в страх или някаква друга болест, какво съветваш всеки един? Да приемат Исус от цялото си сърце, от цялото си душа и да канат Исус в сърце, да ги промени. Не е как молитва да каже: Боже, помогни на този, където съм грешник. А трябва да го кани Господ наистина да работи в сърце. Още нещо, че питаме. Ние се молиме за тебе едно постоянно. Всичките, Да. други пастори са се молили за тебе. И как го чувстваш ти? Защо едва след 21 година Господ ти показа милост? Не може да кажем, това е само с Господ. Господ е плана. На Господ е плана. Он дава, Он взима. Може да се молиш колко искаш. Милиони пастори да идват. Не работи ли сърцето с Господ? Ти ни каза преди малко ни каза и сутринта ми каза, че ти реши да говориш с Господ, понеже влизаш в операционната. Да. И там ти Сабале ми каза, че ти просто беше съгласен с отворено сърце, ако Господ ти дава живот, да ти даде живот. Ако ти отнеме живота, да ти отнеме живота. Да. Как вътре в сърцето ти, как си вземал това решение да изповядваш тия думи, да му кажеш тия думи? Вътрешно му дойде, защото Святия Дух вече работи. Когато работи Святия Дух, Точно това ми вече каза можеш да сутринта. се молиш истинско сърце, с душа, истинско сърце. На Да. тия, където са като мене, пожелавам да работи Господ с них. Амин. И всичко да махне всичките болести в тази земя. Да. Сега твоите намерения са от тук натам да следваш Господ до край. До край. Да. До край. До когато ще ходим при нашия баща. Когато да идва Господ до край. Я сега се чувстваш по-спокоен, по-благословен. Много по-спокоен. Даже сега, когато думам, душата ми е спокойна. Слава на Исус да е. Еми, с това приключваме това видео за насърчение.